От края на февруари тази година в действие е одобрената от Европейската комисия програма за действие по линия на сближаването за бежанците в Европа. Тя дава възможност на държавите членки да предоставят спешна подкрепа за хората, бягащи от руската инвазия в Украина. България е една от държавите, приемащи значителен брой украински бежанци. Европейската комисия наскоро одобри отпускането на общо 37,4 милиона евро за мерки по програма на страната ни. Над 13 милиона евро са от Европейския фонд за регионално развитие, а 18,5 милиона евро от Европейския социален фонд. В следващите седмици се очаква да бъдат одобрени още 37 милиона евро от оперативната програма «Иновации и конкурентноспособност». Средствата ще допринесат за покриване на разходите за основните нужди на бежанците в България, които бягат от войната в Украина – настаняване и храна.